Аз съм Елеонора и съм майка на Гого Илиев. Аз съм Бояна и съм сестра на Георги Илиев. Аз съм майка на Георги Георгиев, номер 17. Аз съм Валентина Павлова и съм майка на Николай Павлов. Винаги има напрежение, тъй като постоянно ходим по тренировки, занимаваме с физическа подготовка. Започва сезона, който свършва чак зимата и реално винаги е мотокрос. Значи той е бил на училище, на обяд го взимат, отива да тренира. Прибира се вечерта, от вратата влиза, сяда на масата и ми казва, само да си допиша в нотната тетрадка някакви ноти и влизам да си изкъпя и тогава ще вечеряме. Тоест той знае, че бил е на тренировка, но училището също е важно. Дали Ники има любим състезател? Има много любими състезатели, но това не са всички тези от лъскавия подиум с големите купи. Напротив, той харесва много деца, които карат тук на местно ниво. Като по-малък, неговата спортна кариера започна в един отбор с Дани Цанков. Дани е едно изключително талантливо момче, на което Ники толкова много се харесваше, подражаваше, като почнахме да имитираме клипчета в TikTok, направени от Дани. Слава Богу се пренесе после на стойка на мотора, начин на каране. Добре, какво готвите на трасетата? Тя да отговори, аз не готвам. Ти готвиш? Кога? Готвиш? Паста. Сандвичи, паста. Паста, сандвичи. Ние сме като едно голямо семейство. Кой ще направи закуска, после я погледни Георги дали е облечен, другия Гого му носи ядене, после го следи къде е, дай да го заведа там, дай да го вода другаде. Като просто си нон-стоп заедно. Другия Гого много се грижи за нашия Гого. Кой ти е любими състезател? Джет Лоуренс. Да, Прадо. Много любими ми състезател е Диган. Сега смея да твърдя, че се опитват да граби с пълни шепи от новия си треньор Майкъл Иванов. Много му се радва, много приема съветите, които той му дава и наистина му вярва, че това, което му казва е така и затова за него Майкъл в момента е любимия състезател. Между другото, малкия Алекс, като играе, защото той играе вкъщи само с мотори, напоследък го чувам как се Майкъл изпреварва, така че Майкъл има в наше лице много фенове. Всичко правим за мотокроса. Дали ще бъде изпран екипа, дали ще бъде с този екип. После трябва да оправим кемпер, каравана, с каквото пътуваме, да се занимаваме, да отделим време, да тръгнем на някъде. Тренировки да има време, да е здрав, най-важното. Тъй като трябва да го пазим даже от най-минимални вируси. Дори да не го показвам, когато е на тренировка, винаги ми е притеснено. Когато бях в Румъния и... Ма гледай камерата, това. Гледай, пример. Когато бях в Румъния, бях на марш и имаше публика. И както завивам и то след това е бабунка. И аз качам и гледам едно куче. И там давам пълна тъгас, то се стряска. Наляво, надясно, аз след него. Не знам на къде да мина и оттам някак си се отървах.